Здравейте, хора! Така, сигурно ме познавате, Йоана Великова. Искам да ви се извиня за всичко, което направих, за всички лоши клипчета, които качих и напълних YouTube с глупости. Моля ви, простете ми и напишете дали искате още клипчета. И слушайте това, което ще ви кажа. И моля, напишете под коментар. Така, съжалявам, че чувате телевизора, но баща ми е в стаята. И така ще отговоря, по-точно ще кажа няколко неща за себе си, защото не ме познавате. И искам да ме опознаете. Така, започвам с едно. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че истинското име е Йоана. Йоана, знаете ми фамилията, сигурно, ако сте гледали моите клипчета, Великова. Моите излагащи клипчета. Така, второто, което е, приятелите ми казват Йоли, Йоко, Йол, Йолка, но никога не са ми викали Йони. Викали, по-скоро. Викали Йони, защото аз съм ми забранила, защото не искам да ми вика така. Дразнищо е. Йони. Еми, какво? Така, на 11 съм. Това е третото. На 11 съм. Родена съм на 13 марта 2002. Четвъртото. Любимото ми животно е котка. Петото. Петото е, че съм много свенлива, нямам много приятели и винаги съм аутсайдера в училище. Така, имам няколко добри приятелки, за които много благодаря. Те си знаят кои са. Не са много. Така, шестото, което искам да ви кажа е, че това не искам да ви го кажа, да 6 ми е любимото число, но уча в едно от хубавите дъскала в София. Хубави дъскала. Ими хубаво училище, айде. Прилежно е такова. По изречение само. Абе, остави. Така, благодаря за това, което изгледате клипчето. В момента говоря така, както говоря с приятелите си, за което искрено много ви се извинявам за гадните неща, които сложих. Моля ви, простете ми, дайте ми втори шанс. Напишете под коментари дали искате още клипчета. И искам да ви питам нещо, което интересува хората. Какви бяхте на Хелоуин, ако изобщо сте празнували Хелоуин и такива неща. Чао!